хора. Виждам, майко! Преядех първо мятане, бата. А пред мен е леква 5 кила, видех първо мятане и удар. Ама като ти казвам преяде, имай предвид, че беше штука 4-5 кила. Майко. Първото мятане, което направих и ми прегриза 0,80, слагам металния повод и слагам 125-ца при мамка. Ливингстън, да видим дали какво ще стане. Чакай. Рибата беше, е тука беше. Мятаме Ливингстъна. Ена там в чисти води. Тя там удари. Как прегриза флорото. Просто не е истина. Прибухваш. Майка! Румен хвана огромна штука, хора. На какво ти удари, бе? На лайф таргет. На клатушката? Да. Браво, бе, машина. Мятам и аз. Леле, таде. Искъса на мене беше много по-голям. Е, тука са стана боя. Майко, хубаво штукле. Това са штуки добри, виж майка. Ливингстъна. Хубав пайк. Румбати, издръж да се снимаме дабъл, майка. Леле, брат, дай видите ти се сгара. Знаех си, че тази примамка ще работи. Леле, брате, а гледай какви са дребни и как дърпа. Да бе. Дребни друг път. Румбаки, спак ударихме кьоравото, майка. Както винаги, майка. Чакай, да се штракнем, че скоро няма да има штракане. Голямата комбина, Ванко едно. Хора, вие не знам дали знаете, ама... Първо мятане на Румен, на мен ме преяде звяр. Спава една цигарата, ще разтрепери. Yes, бе! Лайф таргетката, гледай аз, ена е това, къде върви отгоре. Твоята е по-голяма. Знаеш, чули как воблера, ще от воблера църка. Или са мерни. Не, моята си е по-голема, майка. Гледай какво гуси, бе, човек. Хора, вижте първата риба. Риба към 2 кила. За малко да ми забия куките. Невероятна штука. А тая я усетих като писалка. В сравнение с тая, дето ми скъса и дето ми взе Ratic Shiner. Вижте какво огромно нещо. Чуйте. Как църка, знаех си, че тоя воблер точно за такива условия ще е ненормален. 125-ца, подобен на Pointer SSR, само че по-голям и със звук направо ги дига отдалече между клечките. Абонирайте се и останете до края, защото те първа почва интересното. Това бяха 3 мятания, са равни на 1 късане и 2 риби. Няма да се снима, ще се лови. Румбаки се закачи, обаче хвае хавата. Имам точно лайф таргет с единична кука и с топче овкусено нико. Така хем ще минаваш между папурите. Ето, да видиш, че съм пидж. Ай сега ще ти откача и клатушката. Ама само веднъж, защото ми се лови. И те изоставям. Който не иска да си купи гъщеризон, ще седи и ще гледа матча от брега. Изи, гърл, изи. Айде како. Изи пизи. Хора, ето го това сад. Точно гази където трябва и сам я там. Леле. Чакайте. Искам да ми видите самодоволната физиономия. 2 мятания, 2 риби, 1 късане. Мамо! Да направим малко шум с Ливингстъна. Мисля изобщо да не спирам камерата, защото май сме отсадили час пик. Воблера го върта бавно и леко го поклаща. Така че да усещам клоните и да не ги забивам в него. И само като дръпне, тогава... Майко! Трагна, брат! Явно е голем. Или се бори. Ма на паузата го взе. Биг мама! Майко! Голема е, брат!
О, да, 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 ще има и да е фана за врата. О, бре! Хора, това е штукарски рай. Не, бе! О, тази щом не мога да е гепна за вратлето. Вижда какъв штук. О, здрасти! Аз съм Мишо Твича, брат. Ма, знаеш какво само така леко? Цък, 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 цък. Притупа ми, ударих и на паузата вратле. Явно е направило цър-цър, цър-цър. Ма не имам друг такъв, само един ми е. А то върви точно над клечките. Винаги ще взема по една примамка и по една ловиста. Обаче се усети и на аванса и да съм зъзън. Май им харесва звука на жабокрека. Виж как цър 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 цър. Мале, тая е 3 кила. Айде сега за метровицата, се бориме за метровица. Глете, с дайвините тук ги пора, а тая даде сериозен отпор. Айде тая, гледай къде преди малко е скочи и къде ме съдра. Стинева. Трябва да се внимава с тия риби, че са опасни. Дубъл! Дубъл! Кое не ловила? Моята системка с топчета отзад ли не ловил? Ууу, тая е монстир! Леле, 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 леле. Майко, право бе машина. Само сътреш камера 3 секунди, ще пана нова. Ей! Чакай, гледай. Румен е много нагъл, много нагъл. Хора, това е нещо, което... Стигаме, човек! О, това е по-добра, брат. По-добра ли? Айде! Хора, това са... Козари, какво ти казах с костурите? Две минути! Две минути! Да броеш до пет! Чакай, таймера не смогва! Тая е цък, цък, цък! Бях си взел брояча да ловиме костури, а то какво се оказа? Цънк, цънк, още две бройки! Няма да се снима, ще се лови. Гледай как го хапат на крайчица! Пак, батко, искат си да им църка на големите. Жалко, че не имам такъв воблер да погадам на себе. Кажете здрасти на камерата. Его. Майко, улица, улица. Бей, че ще преди най-добрия риболов, а ние ще го прекараме в болницата. Добре, аз да лова ли, да не лова ли, мен тая ми стига. Заходи да ми чакаш колата. А, да ти чакам колата. Ей, научи се да ги откачва, бе. Сега като фанеш 60-70 штуки, ще станеш в топ. Чакайте, че аз се дука докато снимам, значи много гадно. Езере, е това не е входа напоследък с румбаки. Съзимам си оператор, че аз си лува на спокойствие, снимаме си как си трябва, вие си имате кадри, а его, това тука докато направя една-две снимки, тая Саша му е трета след като удари. Аре да връщаме тази голяма красавица обратно. Много красиви штуки и борбени същото. Право, до мен е пратихия да те охапя. Ще ми се деман дуките. Аре да видим сега какво се случи. Калабунга! Let's make some noise, bitches! Як туич да го вкарам във водата и след това леки. Как си знаех още като го видях на картинката, че това ще ми стане любимия воблер. Пак ли бе? Какво правиш бе, брат? Голяма ли бе? Стига. 5 kills. О, ето я виждам. Да ти я откачам ли? Отдалече. Блиезве. Румбаки, как е да си имаш собствен фотограф, брат? Като за 9000 евро е бомба. О, това дано се е фанал. Хора, вижте как се е запотила камерата. Въпреки всичко ще си прецакам риболова, за да видим дали ще стане нещо под вода. Румен фана 3, аз докато си направя монтажа с камерата. Да се надяваме, че... Оп! Ще стане и няма да ни замине всичко барбар с камера. И че ще имаме хубави кадри. Удар на камерата, хора, кефете се! Е, тие са най-опасни. Мале, това да иди ни ти направо и е съдрало. Айде, чао! Айде, чао! Цър, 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 цър! Жабокрек мала! Само я усетих как почуквам, а нарочно не и той чинах да я дразна, брат, за да мога да удари. Аз викам утре да идем да напукаме и лавраците.
А ако удариме капо, знаеме къде да се разведриме. Значи, вижте да е винитито колко е здраво, мята камерата и примамката. Камерата не знам колко, 80 грама ли е? И примамката и тя е някъде към 15-20, смятайте. За каква мощ става на въпрос? Как ги кърти тая въдица, да много успеем да ударим още някоя така 3-4 кила риба? Всичко. Майко мила, човек, огромна, брат, огромна. Ти си нямаш на идея за каква риба става въпрос. Метър, следи го до тука. Да, е тука, примерно. Е тука, метър от мене. И аз като спрех, пак тръгна да го тако. Явно се притеснява от камерата и не иска да удари. Предсаквам си риболова, ама поне ще имате яки кадри, пичо. На камерата, брат. На камерата, ама е дребна. Ето е маленький принц. Оха, как хубаво е глъбнала. Обичаш да ти църка на жабка, а? Обичаш да ти църка на жабка. Ела тук да правим operation cameration. Ето уред на мустата е много удобен, вижте. Як грип, така че не го изпуснете. И ви държи далече от устата на рибите. Айде. Чао! Аривидерчи! Муа! Втора на камерата! Да не изнаглявам, а? Или викаш да си играя? Приудера ли, бе? Те вича където си подиграва, бе! Ма това ти ли беше, бе? Майко, пак тръгнах! Как си с риба, бе, брат? Хора, това е нечовешко, аз такова нещо не съм виждал. Та, хубава ли, бе? Мерна! Уу, ето я тая, къде се скочи! Ей, мана, една софийска хаймана. Аз ти служа като шамандура ли? Имаме два удара на штука на подводната камера. Тоест имаме две штуки хванати, а имаме иначе 4 удара на камерата. И мисля да спирам, за да не вземе нещо голямо да лапне и камерата, и воблера, и да приключим курс. А за съжаление този... Имаме един... О, да, ето, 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 ето това. Ето това мога да ни скъса камерата. Точно за това говоря. Добре, имаме и голямо гуси. Майкъл. Yes, man. Башката рикат, башката рикат. Леле, как да пъва. Не можеш да бориш с Divinity Power, бич. Хип-хопа не е кич, а ти какво разбираш, пич? Оу, бейбе! Бейбе, бейбе, it's a wild world! Румбакис, аз съм готов да ходя за лавраци, майка! Пожелавам ти успех, колата отпред! И с тази штука завършваме подводните кадри с камерата. Стига ви толкова екшен на вас подводен, а сега е време да си направя кефа с еткива риби по 2-3 кила. Е направил перфектната примамка за штуки. Еко, та е голема, брат. Ей, че си... Ау! Това беше поне 5-6 кила, бе, брато. Ти знаеш, че ми удари първо и после видех как набирам да прибера, че мисля, че ми откъсна и пак ми удари. Да, видех, ама беше звяр огромен. На какво ти удари? На лайф таргет, че. Човек, тая беше огромна риба. Е. Аз докато си джиткам тук, айде, приключваме курса, почваме да ловим. Е, не има такъв кеф. Ето я това. На Румен тая, дето му удари, беше огромна. По-късно може би пак. Просто не искам да загубя и кадрите, които съм заснел, хора. Има големи животни, които могат да преядат и воблер, и камера, и всичко. Слагам блесна, направена от iPhone. Да видим какво ще хванем с iPhone-ската клатушка. О, дигна се, веднага след нея. Веднага след нея се дигна риба. Леле, нещо съм ги разходил аванс. Мале, голема е. Голема е. Първо мятане на айфонската клатушка и риба. Е, това беше добро. Добре. Айфон си, айфон. И штуките го харесват. Леле, то тая е добра.
Big Goosey Juice. От едната страна гелеч, от другата айфон. И то с първото мятане. Лудница. Просто лудница, хора. Ето я. Apple Watch. Мале, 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 мале. Пак. Пак и то огромна. Тая е огромна. Леле, аз такова... такова нещо за штуки не съм виждал. Второ мятане, втора риба. Айфонската блесна. Gelage Gear Power. И то хубави риби. Тая е броя ли, байка? Уоу, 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 уоу. Румбакис. Брояча показва 17 риби. Майко мила. iPhone Power. iPhone Power. Езве. Ето, лудница. Лудница. Леле. Ей. Скъса ми блесната. Айфонската блесна. Ей. Отвори карабината. Избега с айфонската блесна. Ти ли ме прокълна, бе? Да. Скочи тоя дюбел голем и ми избега с айфонската блесна, тък му ги бех запукал с нея. Много смотана малка карабинка. Лошо. Лошо. Сега ще пробваме нещо друго. Сложиме малката клатушка на Twitch Fishing. Румбаки, то било готино да ти се запотат очилата от ловене, докато другия седи в бокса, а? Брат, обаче тая клатушка как я взимаха? Разбираш ли, че само при цопването и вече рибата беше на нея. И говориме само за такива хуи тлъсти рибки, не? Жинги би. Мале, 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 тая Twitch Fishingската докъде лети? За първи път я тествам, хора. Жалко за айфонската. С тия големите риби шега не бил. Рибка ли е това, бе? На Twitch Fishing клатушката. Много странно върви за риба това, бе, брат. Нито скача като штука, нито се дърпа като штука. Що е то? Штука за клатушка от 6 лева. Штука за клатушка. Оу, леко ще ми изкъпеш камерата. Яйла тук да не бегаш ти. Че она е твоята приятелка, направи страшни бели. Страшни бели направи. Да не си и ти беладжийка като нея. Просто спрех да си включат камерата и... Та, по-добра ли е настрани съм я фанал? Не е настрани. Майко! Ето я, при малката. Тестваме и печената чушка дали работи. Лудница! Та, ако не е друго си лети бая. Аре да удари на печената чушка искам. Е, там в уния треви 100% трябва да има. Тие штуки са девствени тук. Или сме фанали някакъв зверски час пик, или не знам. О, удари на чушката. Ей, откачи се. Беше хубава, брат. Чулия как прискърца. Мале, мале, мале. Батко, тук толкова штуки ударихме, че и у Герман нема. А, ще си минавам аз на Ливингстън, че туче онова направо ги пораше една след друга. Просто е идеално за тука много плитко гази. Гази на половин метър и минава бас през по храстите. А някой път направо взимат на пропадането. Ма сложих някаква така пищяща примамка. От музикалните. Как е захапала. Ето. Добре, имаме. Тук е. И ти ли бе? Дабъл, дабъл, дабъл трабъл. Не са се оплели. Или се оплетоха? Оплетоха се. Нищо, ще ги извадиме и двете. Дръж мъжката. Той е голяма, майка. Да бе. Или съм я фанал за гърба. Уха! Моята си я бива. Моята определено си я бива, брат. Уха! Ей, сигурен бе. Да. Та ли ти беше най-големата до момента? Да. Е, на това е някаква пищялка. Ей, на Монстър Майк на воблера ли? Кажи честно. И на това си фана най-големата риба. На това си фана най-големата риба. Кажи честно. Ма това, моля ли я го водиш горе? Не опитвам се. Тя там е втората за трето метане. Вижте само какво направи клатушката. Добавяме още две. Моята и на Румбакис. Номер 23. Майкъл Джордан, бейби. Хора, ето тук има едни водорасли.
ще се опитам да премина оттам, за да стигна до един нос, защото там мисля, че ще има големи. Е така да не преча на Румен, а в същото време мога да проверя и тук дали има. А, като гледам, май не му преча на Румен. Румен за кова една. Няма да гледам, защото иначе никога няма да мръдна. Е, та вече е добра. Не е добра, бе. Въобразяваш се. Я да пробваме това на Ливингстън, дали ще стане работа. Хубава ли е, брат? Щом не мога да я издърпаш. Оу, тая тройка. Пак ли на тоя ратлин, бе? Е, кога се изучи да ловиш ти на такива примамки? Ей, пиленце, тръгвай си. Тръгвай си, бе. Трябва да те хвана за вратленце. Я дайте да пробваме тая с кос. Е, с тия косми на Ливингстън, какво ще се случи тук? Дайте да видим леко, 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 леко и тихичко. Айде да видим с тия козни как се държи тая въртележка. Днеска ще създаваме шум. Ето, шо, ето тия треви исках да стигна. Обаче тук е плитко. Е, там има едно заливче. Да, тук е много плитичко. Леко, леко се прислънчвам от тая страна. Въртея долу тая въртележка. Обаче... Е, не. Е, лошо. Ма. А те друго си е... Това влакно направо... Изкоруби нещо. Не. Ще се опитам да извадя, ама... Едва ли ще успея. Тук става дълбоко. Да, е, ама точно. Ето къде трябва да са рибите. Ей, неподходяща примамка. Ме вкарам беля. А, скъсах, май. Да, отвори се тъпата карабинка. Е, една полза от тия карабинки, понече не мога, братле, да се отваря така карабинка. Замина ми хубавата въртележка, че я тъстваме това. И това буквално е джирка за начинащи. Хедбенгъра джирка за начинащи. Дайте да видим какво се случва с него. И вече, ако и на него не иска, си слагам Ливингстън и си ги оттрепвам. Стигнах точно тук. Стигнал съм дълбочината, изравнил съм се. Дайте са ви. Е там. Гъвчико. Хедбенгър. Йес, бе. Майко мила. Красавица. Красавица към 2 кила. Е, няма такъв кеф. Леко, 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 леко ще ме направиш мазъл. Леко де, леко де. Easy girl, easy, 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 easy. Easy. Ево, джирк за начинаещи. Може и с лопатката, може и без не. Е, това ще ви е топ. Мале, паси прасете. Толкова са борбени хора. Аз толкова борбени риби рядко виждам. Топ, това стана лесно. Ево, какво представлява. Хедбенгърче с лопатка и го мятате и си го вили абсолютно лесно. Почти стигнах до тук, където си мисля, че са трофейните. И да се надяваме, че ще взема някоя от големите риби. Ето го. Ето го бяча, ето го изядох. Айде сега да видим какво става. Точно на върха съм. Задуха много гаден вятър. Точно на върха между клоните съм, да видим какво ще се случи тук. Тук съм сигурен, че има големи батки. Това беше хубава риба и се откачи. Беше хубава риба и се откачи. Малко. Беше силно към 5 кила. То воблер го раздраха от хапане. Жалко. Чакайте да ви. Знаеш си, че тук са големите точно на нослето. Запретваме ръкави и ги почваме, хора. Беше много хубава риба. Само я усетих. Цък, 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 цък. Вие видяхте, ле? Видяхте какво се случи. Ооо! 3 кила, а? Пизони, тук си е пизони. Майка! Майка! Тай лъв отнава. Малко под гърло. Майка! Мин! Е, бати цвера. Глеш, хора, глеш.
чудовището. Е, такава изтървах и аз току-що. А, закачка. А, не. А, закачка е. Фанах някакъв кож, братле. Какво съм фанал? Някакво въже. Аз си мислих, че е риба. Уха. Нищо е, тука ще има игра. Хора, аз това все едно е някакъв сън. Вие разбирате ли, че не мога всяка проводка да ви е риба по 5 кила. Добре, хубаво, тая ще я задържа да не скача. Няма се лига, ето я пак отива нагоре. Не бе, слез долу бе. Хубава риба. Ече, едва се ударила на нослето. Хубаво пайки. Към 2 кила. Майко. Не бе, не скачай върху мене. Не скачай върху мене. Майк да пайк. О, далече. Как са се забили куките. Знаех си, че тука са хубави и много безпокоявани. Тука ще ковнеме някоя трофейка. Она се сбори два пъти. Вижте за каква риба става на въпрос. Това е огромно. Его как църка. Църка, лурчето. Църка. Леле. Аз ви казвам това, дори в най-смелите си щукарски сънища не съм го сънувал. Не знам дали какво си представяте вие под мечтания щукарски риболов, но това, което го направихме с добри, с малките риби, сега се повтаря, чувате и Румен оттам, и той хваща. Просто това е нещо нечувано и невиждано. Леко гърл. Айде, тръгвай си. Без снимки, без нищо. Оп, айде, да те погава по муцунката. Айде, момиче. Айде, оп, супер си. Леле. Ако има някакъв щукарски рай, това е тук. Това е най-якия ми щукарски риболов през живота. Без значение. Това е всяко мятане риба. Дори е прекалено хубаво да е истина. Румен лови там. Ущипете ме да знам дали сънувам. Невероятно. А тръгнахме с капо, хванахме една малка бяла риба. Ето. Тука е. Румбакис, е тука са! Казах ли, че ще ти покажа къде и на какво? Казах ти, ще ти покажа къде и на какво, Румбакис! На лайф таргет, чето! Покаваме на румбата, вика, нема ги, ама аз видях, че ми последва. Качих се до колата, взех правилната примамка и кабум! Първата рибка, яката работа. Това вайпче малкото се оказа ненормална работа. Много ги лови всякакви риби. А белките и коскурите изцепват. И реката я пуснаха и ударихме мега капото. Тръгнахме да търсиме по картата и попаднахме в рая. Направо заеквам шото. Ау, то почина и пак ту килос. После ще си говорим накрая. Да ловим. Тук е. Тук е. Само големи ги лова не се чува. Пизони, тук си е пизони. Стои, Сузи. Пати дверовете. Айде, пирец. Я да видим между клечките дали ще излезе някоя голяма. Защото буквално и тук, зад мене, пред мене, от всякъде може да има. Перфектна е тая примамка. Точно е такова нещо исках да си направя аз. Съм си мечтал да си направя такъв воблер. Само че да е 10 см, т.е. 125, но както виждате ги тупа и малките, и големите. Но пък отсейва дребните, за разлика от тия, дето Румен лови. Стоя ги отсейвам малко или много. Дайте да видим. Леле. Тука е лудница. Тука са някакви мидени полета, хора. Тука са някакви мидени полета. Гледайте какво става. Трябва да превържа и се връщам обратно в играта. Готово. Е, това е нещо много интересно, което е супер подходящо за тук. На Адуста. Казва се Фили. Правено е за морски риболов, прилича на CC70, голямо топчето, само че е леко потъващо и лети километри. Е, сега ще го пробвам и да видите каква игра има и как ще ги издъни тук с него. Опа, майко! Гледайте какво става, разви ми шпулата направо. Това е лудница. Искам да го държа горе, така че не ми го забия и тук в клечките.
и ще го врата малко по-бързо и горе, за да не ми се случи случка. Ето го, гледайте каква игра има това нещо. Направо откача. Хоп! Леле. Това май няма равно на каст. Направо изтрепвах кочината. Майко, това за кастинг няма равно просто. Поредната хула, гледайте какво става с иновешенчето. Не изяждайте мечтите си. Оказва се, че новата локация ударихме града, а вижте какво е. Уникално. Просто е свръх яко тук. И няма абсолютно нищо. Давай Twitch Fishing. Изгубени в джунглата. Добре. Майко, румбакис. Та е най-голямата, брат. Не, излъгах. Просто така ми се стори. Леко, леко. Пак е 2000 риба. Майко. Зверушка. Трябваше нещо да се направи. Хоп. 43, 43 номер. Мога да не съм ти преброил 6, 7, 8, 10, докато ме немаше, ама горе-долу толкова. Запомнете този момент, когато Мишо твича, остава 2 кила штука без изобщо да я снима. Няма да се повтори. Добре, бако, обясни ми, откъде дойдоха толкова риби тук? То мани ми нема свършване. То май хубава риба. То тука лоши нема. Мами! Леле. На паузата направо откачи. Видя ли го това, бе? Щеше ми се разбие в муцунът. Луда работа. Хедбенгъра го взе на паузата. Много яка примамка. Его е това, иновативна, съспендинг. А се оказа и че лети, освен че играе зверски. Сега рибите като станаха мнителни, реших малко да експериментирам. С нещо дет не са виждали. Я. Оха, тука става дълбочко. Тука си става дълбочко. Дори даже не виждам и къде стъпвам. Освен дълбоко е и мътно. Набодохме вече точно около 50 штуки. Сега ще видим тук дали има нещо. Да ги натупаме и тук. Да. Тук вече става прекалено дълбоко. А и доста чисто. Тук мисля, че няма да ги има. И ще трябва да се върнем на старото място. Знае къде. Тръгваме да ги търсиме отново. Там набодохме, сега ще ви кажа колко штуки. С точност набодохме 47 штуки. 47 извадени штуки хванахме. Представете си още колко удари имахме и колко откачихме. И това за около 4 часа. Няма такъв риболов никъде другаде по света. Такова нещо просто няма къде да се случи. По едно време всяко мятане беше удар, аз докато си откача рибата, Румен закачеше. Най-хубавото е, че бяха риби между 1 и 3 кг. Това 3 кг штука само я сънувам, а пък амо ли да ги думкаме една след друга. Румен изпусна една може би около 5 кг и една на мен е така ми преяде 0,80. И сега съм твърдо с метален повод и влизаме с атаката отново да направим малко шум. Както казват американците от Livingston, let's make some noise. Тука са и то път е голема. Трагнаха. Майко, май фанах голема, брат. Шом не прави джъмпове и рънове, направо мина зад мене. Майко! Хубава! Не е толкова голема, колко си помислих, ама пак си е топ. Хубава тлъста риба, как тръгна мазно, направо се стреснах. Сигурно е към 2,5 кг. Пак са тук. Паси кеф. Вижте къде е лапнала. Направо изкривих зъбите. Страшен кеф. Много хубава риба. Много хубава риба. Огромна штука. Поредната голяма штука. Е, няма такъв кеф. Просто няма такъв кеф, хора.
страшен кеф. Хубава риба и е глътнала лайф таргетката цялата. Цяло се разхождат в краката, а сигурно усещат ми резимата, затова ти седат между краката. Така че ти ги вада между краката ти. Лайф таргет майка пред тебе. За вратлето. Уу, как се фанава на косъмче. Айде, пиранце. Идват за нас, идват! Надушили са ни. Ето тук пристигнахме до това място, пристигнахме със самолет. Идват да ни вземат румка! Утре пак ще кацнеме тука! Дивата тундра, утре пак ще кацнеме! Паче, тука сме! Е, сега излизам от Папура след малко, чакай ни! Румка, изтърмахме превоза! Това беше най-добрият риболов за щука, който съм правил. 49 штуки между килограм и 3 килограма. Невероятно! Ливингстън, тоя, който е подобен с лопатката 125-цата на Monster Mike, работи безотказно. Много ме изкефи, минава точно там, където искам, слиза на половин метър. При мамката разловена, гледам го в сайта от 2 месеца, поръчах го да го вкараме. Вкарахме го и вече е факт. И му направихме и най-доброто сефте, което съм правил някога на примамка. Може да го намерите на twitchfishing.com. Не забравяйте да се абонирате, защото със сигурно ще се върнем в този щукарски рай. Ай! Търсиме нови места и вижте какво намерих. Назначението ви е отясно. Да, тук ли ще сме ни? Майка. Това хотел да се почерпиме за добрия щукарски риболов. Дай да видим, има ли места за нас. Хайде, за 50-те штуки. На здраве. Стартираме ударно, очакват ви 2 дни тежък ях риболов, така че останете с нас, не се знае какво ще стане. Ще пробваме всякакви видове риби. Тръгвайте с мен на това приключение, ще бъде много яко и ще научите много интересни неща. Ай!